И не на последно място, от тази година България има своето бижу в фризьорските салони. Аз съм изключително щастлива, че тук сред нас е Венелин Кондаков и целият екип на Салони Галерия. Благодаря на всички. Тази награда не е само моя. Тя е на целия екип, които стоят зад мен, които са заедно с мен толкова години, а именно екипа на Галерия. Благодаря ви на всички вас. И не, наистина, тази награда не е само моя. Моля ви, елате всички тук. Бързо на сцената. Хората, заради които ние сме това, което сме. Салон номер едно. Искам да ви благодаря още веднъж на вас. А за всички останали тук, забавлявайте се! Здравейте и поздравления на целият ви екип. Виждам, че сте много спутен колектив. Ще ми кажете ли как се чувствате след като бяхте удостоени с тази награда? Здравей на теб отново! Благодаря, аз се чувствам страхотно. Благодаря, че наистина целият салон сме удостоени с наградата за салон на година, защото ние го заслужаваме. Надявам се до година да има малко по-голяма конкуренция, защото е много скучно в тези времена да няма някой, който да бъде по-добър от нас. Нали така, момчета? Yeah.